Здравейте, мили приятели! Прекрасни, мили мои приятели, здравейте! Това са парите, които плати човека, за да си купи система за пречистване на водата на Цептер. Той донесе парите, защото сега като се преведат и Цептер веднага обработва поръчката и изпраща системата за пречистване на водата, като тя идва и като дойде се пуска заявка за монтаж, защото човека, който прави монтажа, идва и монтира, нали, техника си монтира и си знае как към студената вода се връзва. И всеки место да купувате бутилирана вода, какво по-добро от това, да ползвате система за пречистване на водата и да не давате пари за бутилирана вода минерална, а да си ползвате пречистена вода в къщи по всяко време, без да купувате, без да се притеснявате, че трябва да купите днес минералната си вода, която трябва да изпиете за деня. Вие имате нужда да бъдете здрави и за това се подели с вас. 0889-89-30-98 е моят телефон за повече информация и връзка с мен, но човека донеси парите, плати си и след 7 работни дни ще бъде обработена заявката, за да може да пристигне системата за вода, да си има в къщи и по всяко време пречистена вода, която да няма замърсяване, защото тук се използва обратната осмоза. И знаете как е хубаво човек да бъде здрав за това, за да нямате проблеми с стомаха и да пиете чиста вода. Може да ми се обадите за повече информация за системата за водата, да ви обясня всичко как. Може да си я закупите и поръчате. Дори сега има промоционален период, така че не пропускайте тази възможност да пиете чиста вода, защото каква вода пиете, такова ще ви е здравето. Аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благоева, консултант на Цептер в град Лом. И хората ме намират и купуват и пазаруват на Цептер продукти. Цептер е швейцарска фирма с швейцарско качество. Предлага много продукти за дома и за здравето. Вече имат и хранителни добавки. Да ви пожелая една хубава, прекрасна Димитровденска вечер, защото на мен да ми е честит имения ден, на днешния ден и покупка има човек от мен. Така че бъдете здрави, до скоро, мили приятели, и ви благодаря на всички, които посещавате мой YouTube канал и споделяте, и на всички, които се абонирате за мой YouTube канал, както и на всички, които посещават моят онлайн магазин Димитринка.ом 777.com. Ще пусна линк под видеото. Бъдете здрави, до скоро, обичам ви, приятели. Чао!